По принцип не дава да се снима, защото съм в една логистика, ама аз ще снимам. Направо искам да ви кажа, че съм бесен. Погледнете. Искам да видите какво пише тук. Виждате ли? Вижте и тук. Не, тук се не види. Тук се види. Сещате ли се? Искам в понеделник ще ви направя специален клип, за това тук отзад сухо млеко какво е. Това сухо млеко какво е отзад, да видите за какво иде реч. Това сухо мляко ще го карам в понеделник в Плевен, в някаква такова мандра. Познаете какъв клип ще направя, за какво стана въпрос. И всичката тая негодна буклушка помия иде от Украйна. Това всичкото. Аз ще ви кажа. И фризерите, и млекото, какво друго бе, брат? Въздух докарете от там, от тия буклуци.